да ли да ви кажа как Гълъб Донев ще прави бюджет? Как Гълъб Донев ще прави бюджет? Перо по перо. Казвам го с най-добро чувство. Като замминистър беше много сериозен, дано не го притиснат и дано особено в сферата на енергетиката тези кърлежи, които са се набили и смучат, включително и на Шрьодер компаниите. Много интересни са. В едно в интервютата си говорят срещу Шрьодер, а не се свенат да му купуват газа и да получават комисионите си оттам. Интересни хора са, но надявам се да се справят.